Здравейте, приятели! Днес ще направя анбоксинг на пратка, която ми дойде от компанията TS Proof. Това е точилката на TS Proof KO3 Pro Hunter комплекта. Да видим какво съдържа пакета. Има стикери, които евентуално може да се залепят върху самата точилка. Вътре ни посреща дървена кутия, доста масивно. Това са клампи. Да започваме да ги отваряме едно по едно, да видим. Това е кожен строп. Два камъка съм си поръчал на Нива, отделно от комплекта. Това са диамантените камъни, които си идват в комплекта с машината. Пет камъка на брой. Най-финният е Grit 1000. Най-грубия Grit 150. Приставка за заточване на конвекс. Тя се поръчва отделно, не е включена в комплекта. Това са вече самата вилка на машината. Тя се състои от две части, които трябва да бъдат сглобени. Извинявам се за страничните шумове, но съм вънка. Поне да използваме светлината. Зарядно устройство за дигиталния агломер, AxiCube и приставка, с която да се калибрира самия AxiCube. Продължаваме. Масло за смазване на абразивите, отделно се поръчва, не е към комплекта. И масло за почистване на абразивите, също отделно съм поръчал. Инструкции. Има стяги. Ако не искате да използвате основата на самата машина, може да се завие за маса или тездях за по-стабилно.
двете клампи, които са си към машината в комплекта включени. Винтовете, с които машината се завива за самата база. Това са приставките за лапите. Самата машина. Да, доста е масивна. Тежи определено доста. Първо да сложим отдолу гумичките, които оплътняват. Да видим двата винта. И така, нека да калибрираме AxiCube. Как се калибрира? В лявата лапа се захваща призмата, приставката, която е за калибрация. AxiCube се поставя върху нея, така че да е равен с самата приставка. Ако трябва, се коригира ъгъла от механизма, така че да не се получава просвет, да лежи равно на повърхността на самата приставка. Неговата основа да лежи равно. Натискаме включващото копче, задържаме го за няколко секунди, докато започне да мига, и натискаме еднократно. Показва ни 14 градуса. Това е фабрично калибрирането. И това е цялата работа с по калибриране на AxiCube. Всеки следващ път вече, когато се включи, той е калибриран, няма нужда. Как се използват тези приставки, които са за лапите, за да могат да се приближат една до друга. Или съответно да се раздалечат.
В самите приставки има по един винт. Трябва да го развием. Сваляме лапата от машината. И ги напасваме, така че да им съвпаднат вътре дупките. Завиваме винта на приставката и стягаме лапата за самата приставка. Двете са подравнени. След това вече с самата приставка можем да завием лапата към самата машина. Сваляме и другата лапа. По този начин двете лапи се събират една до друга и така имаме опции за заточване на съвсем различни ножове. Изключително съм доволен от кореспонденцията с фирмата TS Proof. Бързо реагират. Доставките са сравнително бързи за България. За сега съм доволен. Като направя тест на машината, вече ще си каже всичко останало дали е наред. Така, приятели, надявам се видеото да ви е харесало. В следващото видео ще заточим някой нож с новата придобивка, да видим как се справя.